сега ще има моторници, тук ще ви разгонят рибата. Ти злобната жена. Мали и Сандо, закачи нещо големо, бе, че. Штука ли е? Дали не фари го? Здравейте, твичери, часът е 5:30, отиваме на Панчарело да ловим костур, штука или кефал. Ще видим какво ще опорстваме и какво ще хванем. Стефан дойде тук, що пред нас. Отиваме да вземем Аделин и отиваме на язовира. Ако трябваше да ставам за работа в 7 часа, ще я се успя, обаче за риболов ставам в 5. А и след това сме на работа, така че ще е доста хард. Ако не сте се абонирали за канала, не забравяйте да направите. Пожелайте на успех! Аделин се успа и не изпуснахме сутрешното калване. Звъняхме му, но изобщо не вдигна. Явно е в тежка кома. Ние сме с може би 20-30 минути по-рано и е още тъмно. Ще ги пробваме по тъмно костурите да видим какво ще се случи. Как си, Куджо? Ей, готин. Чакай, че не можах да те видя, бе, Сандо. Добро утро. Здравей. Здравей. Запознайте се. Месука, Стефан. Чакаме го Аделинчо, ама... Ако искаш да мръднеме по-вътре, да си пометаме той докато дойде. А штуката къде ти удари? Да, вътре. Къде? По средата? Да, не, сега ще изправя тази табла. Ага. Аз искаш да играме, бе. Игаш по-лесно, ще ти е да не гръва. И какво? Не иска да нищо? Нищо. Забрал съм къв студ е тука сутринта. Обаче рибите полудяват тук. Още една ли е? Това е малко по-едър. Е, я ми го дай това да го снимам на Аделин. Опа, хубаво пърчи. Сега ще го пратя на Аделин да го подразна малко. Бе, колко се сълва да го се не видя, айде в 5. Ето ще тракне. Кое? Мали и Сандо, закачи нещо големо, бе, човек. Не, закачи около стър, майче штука го взе. Штука го взе, чакай, Аделине, чак. Откачи ли се? Еее! Я да видя, штука ли го ковна? Да. Ох, почвам метан за штука. Аре, Аделине, трябваше бавно или тя си го пусна? Не, бе, тя го пусна. Аре, идвай, че сме на вода, няма те чакаме. Ама вие къде сте да дойдеш, тази, ако сте по-близо до стената, мога... Вземи кафенце, бе, тука на понтоните те чакаме, бе, брат. Да. Вземи едно кафенце, ако ще спираш. Не мисля да спирам, ако искаш да спра някъде. Не спирай тогава, идвай, че ги убиваме. Еди Red Bull. Red Bull от баничарницата. Добре. Ай. Добре, ай. Абе, това бе... Аб, хубава ли беше, бе, съм? Слай силикони, бе. Давай. Викам, как с гана си помисли, че закачи някоя бяла голяма? Оп! Как ги реза? Откачи с това беше хубав. Браво, Сандо. Ако не мога отпусти ми... Тук до лодката ли ги тупаш? Пореден. Ей, заби ми камера. Още един костурец. Я да видя. На какво ги ловите? Само аз не лова. Какво е това? На Джаксънче. Ай, още един. Дали ни стърва сутрешното кълване? Оп. Пак ли бе? Да, бе. Е, аз тук докато оправям камерите. Поредния. Браво. И сега Аделинка долу ще спръртне.
ще умре от яд. Е, тия са му любимите костурченца. Значи днеска мисля да си бях казал, че ако и днеска е какво, повече те няма хода. Аз ти вина. По-добър. Той яшен ли е? Бори се, бори се. И то е то, такъв размер. Екстра, екстра. Има игра. Но тупа ги, бе. Ей, разбираш им на костурите. Коско, жаме ти силикон. Само 16 сантиметра. Както би казал Тачев. Как ти казка? Коско, жаме. Не, не, друго става, сам долу. Идват долу, гъмжи от штука. А, тука ли е? Браво, бе. Е, то е по-яшен. Значи ние сме над рибите. Давай, искам някоя штука да фана. Ма не бе, с този силикон съм фащал и 300 грама щукле, бе. Пазещо територията си. Аделин пристига, съответно и рибите спряха да кълват. Е, затова казвам, че всеки път, че изпускаме сутрешното калване. Ей, гона! Ей, там е, сега ще ходим да го вземеме, ама то вече беше квото беше. Всяко мятане удар. Удар ли ти? Ей, изяда ти опашката. Нищо, Аделин, има още такива. Това е без опашка, бе. То с така или иначе си е без опашка, да. На пропадане ли? Да. Ами чай да видим, като спре да кълвеш, ходим го се. Да гледа само как ги дърпа. Имаше ги, изпусна сутрешното кълване. Стефан за първи път мята с силикон и опатка 6-7 бройка. За под 15 минути. Влизай, тигре, ти си. Добре, че взе карата. Дай. Кое трябва да разлея аз? Кое ти си харесаш и дете са без захар нарочно, за да не се чудиш. Я дръж. Давай. Така или иначе? Ти се гребе. Не бе, гребе бе, питай Сандо. Всеки ден. Знаеш какво вика? Абе Мишо, ти ако искаш не греби, а тук като си въртай. Без тебе, без тебе. И кажеш си гребе. Ебай се ти, ебай се. Айде, гондилиер. Гондилиер. Такива обезболяващи, защото корема... Да, бе, бе, така, фрити имате. Ма то не ми ври, направо щях да умра, в смисъл то си беше... Борба за живот! Ама не, ви се бат, 17 пъти се ходил до туалета, момче. Колко? 17 пъти. Кога това, бе? Кога това? Еми, при години, майки и шпици и дропчета ме отрови. Сейдър! Човека спокойствие, още не е вързал, а ковнате 2-3 костура, малко го стреснете това човечец. Не мога да е по... Верно ли? Да. Аз ти казвам, Стефан, много ги усеща. Се заговарям с една... Ика, ти откъде си? Тя ика от Видин. И аз спря си говоря с това. Спря си го. Видя вчера Канил Еста в отбора във Видин. Е, тука ли са? Долу ли са? Да, тото... Не, не, отдолу, долу, по-долу. Нали знаеш, Сандо е като сонар винаги става на три. То ще от силу ви да зима, представи си ги знае, че трябва да отгоре. О-хо-хо-хо-хо, бабанка! Уху! Това е моя. А, не върху мене. Най-големия. Е, така, ей, то топличе го. Добре, че фанах един да си стопа ръцете. И толкови хуи червени перки има. А дали не штракни ме, бе? Така изпусна сутрешната калава. Надописа, штракна. Гледай, гледай, малко по-голем от фиша. На 0.30 повод. Демонстрирам класа костърска. Ултралайт гуру. 10.30 и 32 повод. Бебе костурче. Тука ли е? Тука е. Правам на морски джик. На джик ли ги ловиш? Е, то е хубаво. Его, Аделин ги лови на джикче.
Стефана, ти видя ли Мишо как гребе? Да. Запомни го, я го видиш пак, я не. Яко рало е гребето. Да. Мишо е 100% гребец. Значи, като ние играем, да и всички викат, е, виж какво е коста. И викат, говорите, като това да не гребе. А, това е много яко. Ти е от тротинетки. Измислят им все по-интересни приложения. Ето, сега ще ви покажа на какво ловиме. На нищо. На... Не им показвай нищо на хората. Аз ловя на ето тези, поне се опитвам, на фиш седмиците. За сега имахме успех с тях. Стефан хвана, аз хванах. Другите, които ловиме, са е такива малките на Джаксън, когато са по-капризни костурите. И аз през повечето време опитвам да ловя някоя друга штука, защото на Сандо се опита да му пригризе някаква доста голяма. Се опита му изяде костура и затова мятах и силикони 16 см на фиш. Са... Ето ми е най-новото откритие Мъд Дигъра. С него си ловя доста доволно штуки. Тук и сега ще го пробвам и тук да видим какво ще се случи с него. Има штука, активна е. Въпросът е да оцелим, да се оцели примамката с устата или да скъса на Аделинчо. Така, това е сигурен знак, че имаш штуки. Аз става, ако отиде в плиткаж, даже няма и да мятам, така че няма как да ми скъса. Но те лодките минават. Къде минават? Аз не виждам лодките. О, дали не фари го! Майко мила! Пърч год! Фари го, че те обръщам! Чакай, не, пипа! Стой! Метай го инда... Килце, бейби! Браво! Чупи ме! Сам да го прилуби с греблата! Чакай, при себе! Щупи ме въдицата, не се еба. Държи ти въдицата, спокойно. Спокойно, всичко under control. Не се обърнахме, фана ли ме? Не, а Стефан, ти се фана. Отпусни. Казах ти, не дей спри се ти. Ох, котио, бабалюшка. Казах ви, че нещо удари, вие не ми верят. И давате, напред. Седи тука, Грейс. Е, зае това бехме дошли тук. Браво. Айде, може и да не ловиш таки, ако излизате такива. Его силикончето, 7 см фиш. Мятате по-едри силикони, може да излизат и е такива буци. И ти ли съм фана от големите буци? Още една! Дабъл! Това е някакъв трихогастер, бе! Клен ли е това, бе? Штука ли е? Штука? Та от моите. Опа, стана страшно, момци. О, и Аделин фана. Аделин фана, бебе костурч. От това. Дай само да ти помогна. О, та е хубава. Клензила. Тука стана страшно. Майко мила. Ужас. Близо 40 санта, над 35 със сигурност. По спирка за 5-6 штуки малки ги. 55 см. Хвана ли бе? Риба ли е това, санта? Не. Имам, ай, дали фана един двоен на то. Ама... Ох, забили бе! Бимин! Ма ти не разбра, че не съм аз Гюлето, бе. Его това къде закъсня. Дойде и рибите страх. Много викаш ти, като се развикай, те избегаха. Глупости дойдоха, видели, че штуката дойде да види какво става, бе, сам. Чакай да видиш като резна някоя штука 2 кило. Аз се надявам да не видим. Разказваме. На гражданска защита, докато има. Как ти е? Сега ще ли бог, но сега антифони.
Пор. Браво. И тук излизат и ядряци. Аделина, ти на какво ги мъчиш? Оп. Ковнаго. Бебе, пръчле. Бебе, пърчис. Пак на... Оооо, починали се да лапат и големо. Виж? Не се базикат като преди малко. Оп, тука. Ей, бах ти как два пъти. Санде, без да искам. Санде, вика, вие пиете енергийни напитки, затова ги ловите, вика, ставате буйни. Ей, къде ли по-скочи там? Е, там зато уния камъни по принцип стоят кленявата. Абе, онова къде сте закачили с лодката в плиткажа, какво е било, бе? Пастърва ли, штука ли, е там, не знам с кой каза, че си бил, нещо огромно било. Към 10 кг. В лодката в плиткажа, да е те скачал и се откачил. Даже не си го закачал, ти. Ангел, да. Явиш с на въртяща бойца. Е, штука беше, защото два пъти скача по един метър нагоре и три. И запанаде едно место и той вика, а сега ще ми скъса, не мога да изяде. Ама се откачи и не може да ми скъса. Сигурно 7-8 кило беше. Ага. Абе, раздвижи ли се с рибите на Панчарел? Това беше преди... Да, бе, аз знам. 4-5 години, тогава много штуки и горе ловахме. Другите ги подминава. Ох, какви са топлички. И като ви е тренировка... Я по-леко, я бе вики. Бе, къде да се мести, бе? По-натам, ако застанеме, ще пречим я. Ние, нали, ние оттам се преместихме тука. Ма ние, ако иска да се добрегаш, ще напрега, бе. Плюс това сега ще има моторници тук и ще ви разгонат рибе. И те, ние сме една лодка, един метър, не едва ли пречиме на цял язовир широк 1 км. Еми, като влезна, че се изместиме. Идваме в 7 часа, вие пак сте тук. Е, там и дете на този. Добре сме тук, бе, да ви е ваши. По-скоро ние идваме и вие сте тук. По-скоро ние идваме и вие сте тук. Ами това ни е работата. И ви е нашата. Вие се повърхте си, мисля, че е ваше язовира целия. Значи дръпнахме се да не пречим, ото е там, се дръпнахме до тук. Вие там няма никой надолу. Да, точно, във водораслите, то за това няма никой. Ме не от водораслите. Ми окей, няма проблем, ей сега ще минават моторници и лодки, ще ви разгонят. Еми добре, като минат ще се измести, бе. Злобната жена. Абе, преди въртеха една хилядерка тип, е, коридор им е на 100 метра там. Те насам не гребат, просто се... Не, още една тук да се заяжда. Тук трябва да дойде тушавар да си. Да, ама верно, какво правят тушаварите, не ми е ясно. А тая нарочно така мина хубаво да разгони рибата с този мотор. А те даже не имат право да ползват мотори в това. Да, изгони ги оттам, от водораслите нас не изгони, е там не е водорасли. Тя се удари килово. Вика, за пръв път видех, като го удари, он е във въздуха и още във въздуха. Втори път. Като го млотна и в храстите, вика, се плюсна, там не може. А това, вика, и по филмите не съм виждал. Да, два пъти още, един път го удри във въздуха, го дига и втори път във въздуха. Така го млотна, че, вика, плюсна в храстите. Ама, шо са викали нещо по дъщеря му ли? Да, бе, нещо. Е, дали фани мести ли се? И откъде го взе той, бе? Как го влачка? Но това е хубав, бе. А не, то на тоя рак не мога ми клъвне нещо лошо, то е басовски рак. Още един ли, бе? А не, бе. Пак на рачо ли, бе? Пак на рак. Давай го това. Къв е тоя рак? Поредна риба. Опс. Още един костур на зеленичко. Обаче е оная злобна леля, там дето вика, са ще ни... Е, там можеха ще обръщат. Са пак ще ни изгони. Да, ще ни изгони. А васковите обръщат, те срещу хилядерка. Те чакат, да. А тая нарочно ги кара до тук. Обрега да... Обочумиш. Да се замира. Той на мен не е мисля.
Глед, майко, Аделина, гледаш ли? Виж как ги пръска тук. Е, тук е за окърче. Е, там. Е, тук костуреца подгони така. Пръсна, ама той си е някакъв древен, гонеше такива дребни рибочки. Е, това е Аделин, който познаваме. За който се слушали. За който се слушали. Бога на костура. Значи аз като се ядосам и сложа силикона, всичко приключи. Ба, аз не съм стънко съм, да. Никак даже. Е, каква е тения е служил. Аз съм с едно и две. Простора вкъщи му е по-тънък. И пореден костур. Релизна се. Това беше мъжки. Машкар ли е? Той е Аделин вече фаща 6 и 7 и още един не сме фанали. Запуквай. Как те са там. Карай го да ходи на работа. Мета в костюм. Значи, Аделине, е тук ще те оставя. От тук отгоре по пътечка. Урай се, да. Ей го, Аделин пак заковна един. Ако не се бехме преместили, можеше да е направил 10 броя. Ма аз ви казах, стойте тука, вие не към плиткаш. Покажи го на камерата, бе, че си ми далеч. Ей го, на. Само Аделин ги лови. Пак ли, бе? То е рак, само при Ади работи. Ей, аз помих, че е тако, че нещо ти го гони. Ох. Ей, то е хубав, бе. Това е ракника от лошо неща. Я. Аз не знам кафе даже. Опа! Удар. Аделин е, тая е моята. Фанал си моята. На един дребен силиконец. И аз реших да сложа за костур. На един зелен Джаксън, ама айде бе, той докато дойде умре. Вземи си тоя и си ловкай с него, не се излагай с тия раци. Не бе, лови бе. Не бе, аз... Абе, май го тоя рак, фаш ти това, това, нали ти казвам, аделинска история, никога няма фанш на него. Мрак! Мета изгуби 10 костура време с тоя рак. Малък, ама... Ма мене на фиша нещо ми дрънча, три пъти ма не иска да го захапя. Удари ли те, бе? Да, ама... Джаксън, че едно. Ей! Кво, бе, рязко ли резна, бе? Да. И пак обади я ваш, че кога? Е, на черно, дето Мишо се... Еба, то даже е полупрозрачно черно. Кое е това, бе? Джаксън. Аделина, пусни във Fishing Zone групата, че магазинът ще отвори към 12 часа. За обед. 35 минути. И 0 секунди. Хората гледат. Най-накрая го ковнах. Изяда ми опашката на фишчето. И е сега го ковнах. Аха. Ей го. Хубав. Топличък костурец. Взема, ето и че с късана опашка пак си лови. Без проблем. Даже с опашка имаше празни удари, с късана опашка го ковнах това. Хубава рибка. Сандо Гриша, бил ли е Федера? Верно ли е? Абе, ко става, брат? А, ти ли ми причукваш така? Викаме, бати с пропадането и то с... Аз не мога да разбера, рибица е там, вие мятате е там по реката, не знам какво прави. Ма ние нещо, еми, защото ти играеме сечено, мислиме, че са от твоята страна. Не, те просто са е там, рибица. Къде? Къде? Е, тука си. Мале, как ще да му отсечеш вратата, момент ще отсече. Не моя, аз заради това съм с медиума. Медиум лайф. Поредни почуквания, човек. Пет поредни почуквания.
И на шестото се ковна, ама е хубав. Ох, котио, то е добър. Ох, то е бабанка. И предния беше. И предния беше добър. Пак на безопашката. Опа! Той говори по телефон. Лонг релиз. И сега пак мятаме безопашчица. То, а то съвсем му изяде опашката. Да, кога? Това беше това. Кога ще се отработва мача с Гриш? Да, е Танер, Гришо Екс. Цяла България не работи само аз. Какво днеска си ли тя и посоха? Е, Аделина, верно, ако си бачкаше в съда са... Звъни му, ама предишния му шеф. Ало, нали каза, че сложиш някаква лампа? И той... Ама в 10 часа му звъни. И той... Сега съм за риба, ще дойда, вика, ще отида, ще обяда ми, ще я сложа след обяда. Добре, добре. Че стоят без ток, не за друг. Съдийки. Оп. Костурацио, удар. Айде. Айде, бе. Абе, имате ли шеф, страшно пече, вика. Здрасте, дали е днеска, в съда ли си? И аз викам, не, зарива съм. Да, аз и без тен как чупиш. Аделин вади последния костурец. Това е бога на костура. Пърч гот. Пърч гот обаче му свършва времето. За жалост, човек и добре си го и трябва ходи на работа. Ма ти това работиш, бе. Остави бележка за костур съм, ще дойда по-късно. Звучи добре. Не, бе, той има чит. Нали има една емблемка там? Той е конт сме. Той е конт сме. И той така цял ден. И той така. Дей се свърши. Рибите кълват, а ние трябва да си ходим, защото сме на работа. Той е дали най-много е на работа. Смятайте какви времена дойдох. И пореден, тук докато си говориме, още един. Ето затова е бога на костура той. Разпукай. Давай, Аделине, той е добър. Напани. Attention, attention. 4 грама, колко е напъна? Я, дай тука да го видя това. Той е красавец. Скъсал си му устата. Не, бе, напъна. Е, там му на Аделин костури. Средно по 350 грама ги сметам. Кво, бе, костури? Костури ми. 25 кила. 26. Това къде? Тука? Тука е, да, взима за 2 часа. Да, бе. А, не, бе. Ма кога това е само? На 26 декември. Дата помня. След Коледа. Да. Е там зад академик. Те са се събрали. Ти си ги изловил всичките. Минавам и... Ма сам ли беше? Сам. То кой да дойде след Коледа? Да, на другия ден дойде и Митко и обикаляваме села, седмица не има вече. Един не имаш. Нема и ще знае край. Абе на дребно бе, еги бе, аз ги ловим. Получи се екстра риболов точно преди работа за 2 часа. Мазало от костури. Там да успя да хване и една штука. Аз хванах един трофеен, общо взето перфектно. Всички си изкараха добре и натупахме много костури. Ако това видео ви е харесало, искате пак да дойдем тук на Панчарело, ударете по един лайк и натиснете subscribe бутона. Червения бутон долу. Всичките тука! Само така, всичките тука! Ръцете горе, има ли луди? Ако ви се гледат още такива клипове с едри костури, може да видите този тук. Към река.